Какво е ортодонтски рецидив и как можем да го предотвратим? Ортодонтски рецидив е ситуация, в която сме имали едно или няколко ортодонтски лечения, т.е. преместили сме зъбите в една позиция и след това зъбите са се върнали. Може дори не напълно частично, но зъбите са се върнали в друга позиция. Как може да се предотврати? Ортодонтския релапс може да се предотврати по няколко начина. Първо, като се вземе предвид планирането и диагностиката на ортодонтското лечение, да се анализира детайлно темпоромандибуларната става и да се прецени коя е най-добрата стартова позиция на долната челюст, в която да се направи ортодонтското лечение. Екстракцията на премолари и резци може да доведе до ортодонтски релапс поради простата причина, че ние намаляваме мястото на езика и езика сам по себе си е мускул, който във времето ще си иска това място. И трето, неправилните контакти след приключване на ортодонтското лечение. И от изключителна важност, след приключване на ортодонтското лечение, зъбните контакти да са максимално балансирани и максимално разпределени на всички зъби по правилен начин, както при статика, т.е. при стискане, така и в странични движения.